Здравейте, сладурчета! Здравей, Вселено! Аз съм Ева и днес ще отговарям на вашите въпроси от фен страницата ми във Facebook. Първият въпрос под публикацията е от Розмари Атанасова. Кой ти е любимият сериал и кога ще идваш в Дупница? Послепис, обичам те, бебе! Сега гледам Дневниците на вампира. Не съм изгледала края, така че не ми казвайте какво става. И разбира се, най-любим от всички ми е хаштаг Кифла. Надявам се, че тази година вече ще излезе дебютният ми албум, който ще се казва Ева. И със сигурност ще имаме турне към него, което ще е обиколка по градове, села, общини, училища, клубове и какво ли още не. А пък толкова много деца ми пишат от Дупница, че това е един от задължителните градове, в който ще дойдем. Така че, Розмари, и аз те обичам, бебе, очаквай ме, ще се видим съвсем скоро. Така, аз съм получавала много подаръци. Сега, нали, така като си огледам стаята, имам плюшени играчки, снимки, лепенки. Но най-любими всъщност са ми нещата, които сами правите за мен. Ето, например, две от нещата, които съвсем скоро получих. Това е една картина, нарисувана и направена от Йони, специално за мен. И още една от Нати, която получих на Тим партито в София. Зорница, най-забавното преживяване, което си спомням. И въобще една поредица от забавни преживявания. Всичките са свързани с една моя много забавна и луда приятелка. Това е Преслава. Преси ме е вкарала в такива луди приключения, че не знам откъде да започна, но едно от даже може да кажа, че това е просто топа на нещата, които ни се е случвало е, че веднъж се промъкнахме в една къща и тя падна през тавана на тази къща. Тя пропадна вътре в къщата, пред очите ми. И аз те обичам, Божидара. За първи път запях, когато се родих. Аз пея от самото излизане. Но всъщност професионално пея от 3 годишна в вокална формация сме хорани. Там съм изкарала няколко години, като имахме концерти не само в София, обикаляхме и страната, даваха ни по телевизията, имахме няколко екипчета различни. Моряшки роклички, празнични роклички, непознат номер, не дигам на непознати номера, така че продължавам с видеото. Да, много! Искам да ви кажа, че като изгледах видеото, в което той предлага, се разплаках и плаках заедно с тях през цялото време. Беше много вълнуващо. Просто много ги обичам и им пожелавам да са здрави, да са вечно влюбени и един в друг и в живота. Нямам чак такова време да гледам сериали по телевизията, точно за това избирам винаги интернет и затова и аз съм част от много продукции в интернет, защото можеш сам да избереш какво точно да си пуснеш, кога да си го пуснеш и да, много по-лесно е. Всичко е по-хубаво в интернет. Вики, благодаря ти, че зададе този въпрос за Боби, защото е крайно време да го уточня и тук в този канал, защото само тук май не съм го казвала. Боби никога не ми е бил гадже. Той е един от най-близките ми приятели. Той е много по-малък от мен. Нищо, че и аз изглеждам по-малка и той изглежда по-голям. Без значение кой на колко години е, любовта си е любов. Между нас има любов, разбира се, но тя е чисто приятелска. Той е като по-малкото ми братче. Много пъти съм ходила на гости в Русе, както и той идвал тук в София. Той участва в моят клип Коледа е тук. Може да го изгледате. А пък аз участвам в много негови клипове, където станахме популярни и като двойка, което беше всъщност едно предизвикателство от един почитател, едно подобно видео, което беше с въпроси и отговори, само че имаше и предизвикателства. Трябваше да се целунем или да се направим на гаджета, дори вече не си спомням точно как беше оформено, но така или иначе клипчето направи, мисля, че 1 милион гледания, може да го намерите в интернет. Естествено, че мисля, че съм готина. Аз съм, вие сте, всички сме. Вярвайте в себе си, хора. Обичайте се. На първо място винаги мислете за себе си. Вие да се чувствате добре. Ако всички хора го правят, замислете се, тогава всички ще сме добре.
Много харесвам и Дара, и Гери Никол. Супер различни са от моя стил и смятам, че ще е много интересно, ако си направим дует, а може би трио. Първото ми участие беше доста отдавна. Аз бях едва на 3 годинки. Бях на булевард Витоша в едно казино и то вече не съществува, за съжаление, но си спомням, че беше точно под нас и беше много вълнуващо. Имаха някакъв празник и понеже баща ми също е шоумен, правеше организацията за самото парти и така непредвидено ме покани Евче, хайде да изпееш сега една песничка. Аз бях много малка и почти нищо не знаех, но знаех Тихо се сипе първият сняг. Това беше първата песен и първото ми участие и разбира се, обърках текста, защото един, който играеше на една машинка, се обърна към мен, почна да пее с мен: моето дете, тихо се сипе първият сняг. И аз си обърках текста, преплетох се, но не се притесних, не спрях, продължих напред и така беше забавно. Мила Патрисия. Когато пусках първата си песен, беше 2013 година, бях убедена, че това е възможно най-добрата песен за мен. И когато си убеден в това, което правиш и си влюбен в него и го обичаш и си дал цялото си сърце, тогава просто няма място в сърцето ти и в душата ти за притеснения и за страхове. Ти я пускаш с толкова много любов, че със сигурност се намират хора, които заразяваш с това нещо. Сега, аз не правя песните си за да се харесат на всички, а и не го искам със сигурност. Няма как да се харесаш на всички. Важното е да бъдеш себе си и тогава хората, които те харесват, просто те харесват. Те те харесват заради това, което си, а не заради нещо, на което си се направил. Бъдете себе си и хората, които трябва да ви харесат, ще ви харесат. Тази голяма енергия най-вероятно идва от извънземните. Но понеже това още не е доказано, бих искала да ви кажа, че това е една вътрешна енергия, която кипи от мен. И понеже е вътрешна, тя е абсолютно за раздаване. И тя е винаги позитивна, винаги положителна. Така че аз давам, вие взимайте докато можете. Здравей, приятно ми е, Ева. Здравей, аз съм Адам. Не, че ми е любима, но това е нещото, което ми се случва откакто съм се родила до ден днешен. Мама е в съседната стая и не искам да чува, но има момче, което наистина много си харесвам. Пък каквото има да става, ще стане. Не съм гледала. Единственият всъщност, който гледах наскоро, беше It's Draw. Мисля, че се казва. Супер сладък американец, който реагира на моята нова песен #Дали. Сега ще ви пусна малка част от реакцията му. В живота много често ни се налага да правим избори, да избираме между едно, между друго. Скоро минаха и политическите избори, с което мога само да ви кажа, че може да гласувате за новата ми песен във всички класации, които предстоят. И какво бих избрала при положение, че слагаш на кантар любовта и кариерата. Щом вече си ги сложил, значи наистина предпочиташ едното повече от другото. По принцип, ако любовта ти е истинска и тя колкото и трудности да слага пред теб, колкото и планини да трябва да минеш, това все пак е любов. Любовта е там, за да ти дава вдъхновение и да те подкрепя. Така че не би трябвало да кажеш: избирам любовта и оставям кариерата. Не, любовта е във всичко. Любовта е в кариерата. Любовта е във всяко едно нещо, което правиш. Обичайте и бъдете обичани. В Facebook и в Instagram има над 1000 коментара. Наистина не мога да отговоря на всички, просто защото няма да ми стигне времето. Но обещавам и скоро да пуснем един лайв чат в страницата на #Kifla, така че до тогава може да се абонирате за канала ни, да дадете лайк на видеото
и да ни гледате следващата сряда точно в 16 часа в VBOX 7, защото предстои да видите 10-я юбилеен епизод на Хаштаг Ева в канала на Хаштаг Кифо, който е посветен на всички наши фенове и почитатели. Обичам ви!